Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Уважаеми зрители, есента е факт. А това е сезонът, в който се обострят редица хронични състояния. В това число и заболяванията на опорно-двигателния апарат. Тази вечер с нашия гост ще обсъдим болестите на рамото. Ще разберем от него съвременните методи на диагностика и лечение при този вид заболявания. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя доктор Максим Загоров, ортопед-травматолог от отделението по ортопедия и травматология към Медицинския университет Варна. Добър вечер, колеги! Добър вечер първо на екипа на предаването и на уважаемите зрители на телевизия Черно море. Благодаря ви за поканата да бъда ваш гост тук тази вечер. Да, и за нас е удоволствие да сте тук в студиото, особено, както споменахме, вече есента, то почти зима, да е днес, като че ли беше много студено. И ако 8 градуса, като че ли беше най-студената есен до сега. Така твърдят всички. Както и да, ние трябва да подготвим нашите зрители за зимния период. Те трябва да знаят какво да правят, как да се лекуват, когато се обострят тези хронични заболявания. Тази вечер, естествено, е насочена към ортопедия и травматологията, към заболяванията на рамото, които, между другото, като че ли са най-честите, които се срещат в този период. Или? Те са изключително чести. Почти всеки трети, четвърти пациент, който търси помощ в нашите кабинети, идва по повод проблем в рамото. Да, наистина. А нека да започнем. Кои са най-честите всъщност заболявания на раменната става? Раменната става бива засягана както от процеси, свързани с износване, дегенерация, т.е. това е артрозен процес, предимно така и от висок процент травматизъм, в това число както спортни травми, така и свързани моменти с пренатоварване при тежък физически труд. Да, да ги разделим на две. Сега започваме първо с артрозата, както споменахте. Да. Периартрита. Много въпроси има, между другото. Има зрители, които питат, работата им е свързана постоянно с ръцете. На компютъра и това и постоянно имат болки в рамената. И питат, това свързано ли е с работата или физически труд, който изпълняват определени хора. Много такива въпроси има. Нека да ги разделим на две. Да започнем първо с тези, както казахте, артрозните. Да споменем малко за тях и после ще минем и към травматизма. Добре. Със сигурност тази болка, за която отворихте тема, е свързана с рамото и с работата му в ежедневната ни дейност. Рамото има изключително сложна анатомия и също такава функция и работи в тясна връзка с други стави, намиращи се в близост, които свързват раменния пояс с гръдния кош, както и с шията. Всичко това определя един много сложен механизъм, който създава и потенциални възможности за проблеми. Така че тази болка със сигурност има отношение с стойката на работа, с проблеми в шиния, отделна гръбнака и така нататък. Много често се примесват тези оплаквания. Не случайно в този период от годината, за който споменахте, се обострят всички такива хронични, бавно протичащи заболявания на опорно-двигателния апарат, защото те са свързани с активация на възпалението на ставните и околоставни структури при особености на времето. Да, наистина. Между другото, тук не можем да разграничим деца, възрастни хора. Какво правят децата с тия ранички? Те имат проблеми с това. Със сигурност, да, със сигурност. Затова е много важно да се съблюдава правилната стойка в училище, при ходене на училище, така нататък. Да. Някакви симптоми, да кажем така, за тези заболявания, които... Най-честите оплаквания при този тип артрозни, бавно протичащи заболявания, дегенеративни на рамото, са болката, разбира се, на първо място, включително и през нощта, явяваща се, ограничения на движенията, както и отслабван силата на тези движения и вследствие на всичко това затруднения на ежедневните дейности или пък дейности при спортни занимания, физически усилия. Това постоянно ли е или? В някой момент от изявата на заболяването, когато възпалението вземе така водещата роля в изявата, оплакванията стават постоянни. Когато оплакванията са по-скоро от механичен тип, тогава преобладават при определени движения. При определени движения? Общо казано, възпалителната болка е тази, която мъчи повече болните през нощта, през по-голямата част от деня не им дава покой. Това означава, че има възпаление в момента.
Да, освен болката, някакви други проблеми може ли да има? Могат да се чуват феномени на скърцане, на пукане, които са също много чести, но обикновено, ако не са болезни, не представляват сериозен проблем. А това защо е така? Защото има твърде много структури в рамото, които, както ви казах, работят в сложни вериги, последователно понякога принудителните положения водят такива чисто аудиофеномени, които не са притеснителни. Да. В този момент, когато настъпят и видят такива оплаквания пациентите, които точно може и да не е в този период, но в този период се обострят явно, пътя може би е семейен лекар ортопед и вече се насочват към вас и вие вземате правилното решение. Това ли е точно пътя, който се... Точно така, да. Това е пътя. Добре, това го изяснихме. После ще поговорим малко и за лечение, защото трябва по някакъв начин да почнем да ги лекуваме тези пациенти. Нека да споменем за травматизма на рамото. И то не на първо място, може би, луксациите или фрактурите, нещо. Това да, в сферата на ортопедията по-скоро попадат мекотъканите травми на рамото. Тук, безспорно, най-често са така наречените навяхвания или контузвания и като крайна степен тях на изкълчването, изваждането на рамото или пък разместването на ставата между ключицата и лопатката, която пак де-факто представлява част от раменния пояс, която също може да претърпи изкълчване. Изкълчването на раменната става, тази става между раменната кост и лопатката, е доста честа и тя се среща предимно при млади и активни хора, спортуващи, това е честна спортна травма. Среща се и по по-възрастни хора, примерно при падане, някакъв момент с по-висока енергийна травма. Наистина ли е толкова опасна луксацията, изкълчването на раменната става? По принцип, едно време се спомням, даже и кръжок по ортопедия посещавахме, там ни учиха как да наместиме в гората, примерно, коста ми. Това не вярвам без лекарска помощ да може да се оправи, но все пак зависи най-вероятно от луксациите, дали разбира са постоянни, се, разбира се случват или заведнъж. В огромния тук можем процент ли да кажем, че това е слаба става или нещо от този... Това е най-подвижната става в човешкото тяло и за да може да бъде такава, анатомията предразполага склонност към нестабилност. Така че луксацията е предимно сериозна с това, че има склонност, особено при млади и активни хора, спортуващи, да рецидивират, т.е. да се случват наново и наново тези инциденти, като те се случват все по-лесно при все по-малка провокация. Добре. С което, разбира се, нарушава техния начин на живот или пък да, спортните междуневия. Да, наистина, травмата, болката е ужасна, между другото. Дискомфорт, който се изпитва рамото, едното нагоре, другото надолу и изобщо ситуацията е много сериозна. Може би тук спешно трябва да се потърси ортопед и да се взе. Естествено, най-добре е в болнични условия след преглед и съответната обезболяване, анестезия да се намести раменната става, с което така драматичния болков момент отшумява. Но остава риска, както ви казах, за рецидив. Да, остава за рецидив. За последваща луксация. Трябва, може би, да продават. Лесно ли ги намествате тези стави? Проблем ли е? При първите изкълчвания обикновено са по-трудни. Изискват по-дълбоко обезболяване и седация на пациента. Колкото повече пъти са се случвали тези инциденти, се стига дори до момента, в който пациента сам може да намества без особен дискомфорт ставата си. Да, на филмите сме и гледали, между другото, такива. Не знам дали е реално. Да, там включват по-героични моменти. Нямаме нужда от такива епизоди. Доктор Загоров, аз мисля да пристъпим към съвременните методи на диагностика на рамото. Така да обобщим методите, които могат да диагностицират и да насочат ортопедите и травматолозите по-нататък към лечението на пациента. Естествено, това без рентген няма как да стане, нали се сещате? Да. И рентгенолозите, затова сме в тясна колаборация с вас. Нека да ни кажете за съвременните методи на диагностика. Абсолютно, диагнозата е ключовата стъпка към избора на правилно лечение, защото няма идеално лечение, има лечение подходящо за конкретния пациент и за конкретната диагноза. Така че диагнозата е основната стъпка, която трябва да предприемем. Колкото и модерни методи да имаме на наше разположение, винаги диагнозата започва с един внимателен, детайлен преглед, при който може да се ориентираме с така приблизително голяма точност, кои структури на рамото са увредени, но тъй като ви казах, че анатомията на тази става е изключително сложна, едно и също
оплакване може да произхожда от различни наброи структури на ставата или околоставни структури. Затова тук на помощ идват съвременни изследвания. Повечето от тях са образни. Рентгенографията, която казахте, колкото и класически методи, тя дава огромна информация при правилно анализиране. Вече по-трудно достъпни изследвания са компютърната томография или скенер, както е известно сред пациентите, и ядрено-магнитния резонанс, който има вариант да се проведе и с вътреставен контраст. Така по-достъпно изследване, особено за мекотъканите структури около рамото, и ултразвуковата диагностика, която в обучени ръце може да даде много честа, много така ценна информация. Да, наистина, това са класическите методи, които се използват. Те могат да се правят при вас в отделението, и не навсякъде има магнитна ядрена резонанс и рентген. Да, това са по-трудно достъпни изследвания. Да. Затова и те трябва да се предписват по преценка на лекар, да, след необходимия анализ, нали, на клиничната находка. Да. Може би, когато вече минат през ортопедите в извънболничната помощ и бъдат насочени към вас, като направим рентгена, ако има средства да направим такава каста, която е отпуснала нещо, и магнитна ядрена резонанс. Да, това е деликатна тема. Много деликатна тема, защото там винаги, когато говорим за касата, темата наистина е много деликатна. Но както и да е, трябва да се справим и с тези проблеми. И тогава най-вероятно се насочва към вас пациентите. И оттам вече вие започвате по-специални изследвания, като магнитен резонанс. Мисля, че нямате лимити, може да ги изследвате вече по-сериозно да се постави диагнозата. Така ли? Да, разбира се. От ключово значение да се уточни диагнозата, след което преценим дали пациентът е подходящ за консервативно лечение или за оперативно. Повечето заболяване на рамото се повлиява добре от консервативно лечение, след като поставим оговорката, че имаме диагноза. Аз ви предлагам да поговорим малко за това консервативно лечение, защото тук може би трябва да споменем и ролята на артроскопията, която се прави, артроскопията на рамената става. Мислим към хирургичната вече, да, там. Да говорим малко по-подробно, защото това са едни съвременни методи вече, които се използват много добре в клиниката, където, да, работите. Нека да кажем на нашите зрители, какво е лечението сега при тези хронични заболявания? Говорим за консервативното лечение. После ще поговорим и за оперативното. Да, голяма част от тези заболявания прогресират, така че консервативното лечение има мястото си, но не трябва и да се практикува твърде дълго, ако се вижда, че ефектът от него е незадоволителен. Консервативното лечение включва медикаментозно с противовъзпалителни медикаменти, физиотерапия и рехабилитация с огромна стойност, както като чисто консервативни методи, така и като продължение на нашето оперативно лечение след това в възстановителния период. Това е от огромно значение, не по-малко важно от оперативната намеса. И към консервативното лечение спадат и популярните инжекции в рамото, при които, да, които почти всеки страдащ от болка или друго оплакване в рамото е претърпял. Да, бе, тези инжекции ги слагат като за световното. Аз гледам нашите в Света Клементина, в Градски слагат в рамената инжекции на хората с две инжекции минава. Толкова ли са ефективни наистина? Наистина са много популярни. В огромния процент случаите става въпрос за инжекционно прилагане на стероидни препарати за кортикостероиди, депо форми с забавено излъчване. Те са много добро средство, ако се прилагат в подходящия момент, при подходящата диагноза, в подходящата фаза на заболяването. За съжаление, понякога се прилагат насляпо или без поставена диагноза, с тях се лекуват симптоми, просто като болка или ограничено движение. Тогава не са най-доброто нещо, което може да се предложи на пациента. Тези лекарства имат и странични ефекти, не трябва да забравяме. Те нарушават храненето на сухожилията и на други околоставни структури. Ако се упорства с тях, с дългото им прилагане при недостатъчен ефект, т.е. става ясно, че от тях полза няма, на преден план излизат негативните им ефекти. Иначе при определени ситуации те са чудесно средство, особено когато водещо е възпалението, тогава те изиграват, да, силна роля. Значи, повторям, трябва да имаме симптоми. И първо, на второ место диагноза, поставена точно, за да започнем за да лечението. За да знаем какво да предложим, да гарантираме някакъв успех.
да има някакъв успех. Споменахте за физиотерапията. Абе, между другото, и много мазила излезнаха в последно време. Те помагат ли наистина чак толкова много или... Тук може би е място на така уместна шега, което се рекламира по телевизията. Нали, не е от най-успешните. Разбира се, че помагат. Това са локални форми на противовъзпалително лечение. Те са в особено подходящи за прилагане в комбинация с методи на физиотерапията, когато в дълбочина чрез ултразвук се вкарват към по-дълбоките пластове на раменната става. Така че те имат също своето място. Да. А продължително ли е лечението, между другото? Да, продължително е лечението. Курсовете физиотерапия, рехабилитация е добре да имат съответната редовност и продължителност. Необходимо е понякога да се повтарят след известен период на почивка, но общо взето тези заболявания на рамото, свързани с дегенерация, износване, са упорити, бавно се повлияват, а пък бързо се провокират от някое прекомерно движение, минимална травма или претоварване. Можем ли да кажем, доктор Загоров, че определени хора, примерно от тази професия или след определена възраст, боледуват по-често и каква е причината за да се случи това нещо, а другите, да речем по-младите, по-рядко боледуват, но все пак раменната става, ви споменахте, че зависи от много неща, не само от възрастта, от работата, от структурата, ако става въпрос на човешкото тяло. Малко да обобщим и тези неща, да направим една граница всъщност. Всички структури в нашето тяло са подложени на износване от един период нататък, който започва доста по-рано, отколкото да се изяви клинично с болка или с някакво друго оплакване, конкретно заболяване. Така че логично е, когато напреднат годините, в по-голяма степен да бъдат засегнати хора, които са използвали по-интензивно рамената си, било то за практикуване на спорт с вдигане на ръцете над нивото на раменния пояс, като волейбол, баскетбол, тенис, ако щете, професии, които налагат да се ползват ръцете по този начин. Заболекарите много често са използвани. Да, хора, използващи вибрационни инструменти. О, там е ужасно. Така нататък, да. Така че всичко това предразполага към една така по-засилено износване на структурите на рамото и безизходно така изява в един момент. Аз мога ли да ви попитам, понеже говорим в момента и за лечение на тези пациенти, споменахме инжекциите, споменахме таблетките, мазилата, физиотерапията. Вярно е, рентгена се покрива от здравната каса. А тези инжекции, тези медикаменти, които ги изписвате, те покриват ли се от каста или... Медикаментите се покриват само ако бъдат в рамките на болнично лечение. Ако пациентът е хоспитализиран, лежи в болницата, през това време лечението бива заплатено от здравноосигурителната каса. Иначе в рамките на доболничната помощ обикновено пациентите заплащат този тип лечение. Но то не е скъпо. Не е скъпо, така ли? То не е скъпо. Скъпо е оперативното лечение, за пациентите в България. Ай, за него ще поговорим. Аз ви предлагам преди да започнем да говорим за артроскопиите на раменната става. Нека да видим видеоматериала, който заснехме в клиниката, където работите в университетска болница. Ако обичате, колеги, да видим видеоматериала. Благодарение на съвременната диагностика, ултразвук, ядрено-магнитен резонанс и скенер и детайлните разбирания, източниците на болка в рамото могат целенасочено да се лекуват. Най-честите проблеми в рамото са свързани с износване на околоставните и вътреставни структури, сухожилия, нароторния маншон и износване на ставния хрущял, възпаление на ставната капсула и други околоставни структури, травма на рамото с увреждане на хрущялни структури. При голяма част от заболяванията на рамото след неуспех от консервативно лечение като физиотерапия, рехабилитация и медикаменти в съображение влиза оперативно лечение. Основна роля в оперативното лечение играе раменната артроскопия. Това е оперативен метод, при който с помощта на камера и специализирани инструменти и импланти през няколко минимални отвора в рамото се извършва пълен оглед и най-точна диагностика на заболяванията и се осъществява. Зашиване на скъсани сухожилия, третиране на болезнени структури и стабилизация на изкълчваща се раменна става.
Разбира се, огромен дял в лечението на раменните заболявания има следоперативната лекарска терапия, физиотерапия и рехабилитация, които понякога продължават до 3-4 месеца и повече. Доктор Загоров, мисля, че е време да поговорим и за артроскопията на рамото. Да. Какво представлява тази методика? Това вече е към хирургичните методики. Нека да обясним на нашите зрители. Знам, че се прави това нещо в клиниката, където работите. Малко по-подробно, ако може да обясним за артроскопията на рамото. При част от заболяването на рамото, когато консервативното лечение изчерпи свой ефект, т.е. виждаме, че болните не се подобряват от това, прилагаме вече оперативно лечение, като тук основна роля започва да играе вече артроскопската методика. Артроскопията е оперативен метод, при който през няколко минимални отвора или разрези в кожата, в раменната кухина на ставата и в околоставните структури се въвежда оптична система, която състои от камера и специализирани инструменти, чрез които се извършват няколко неща. На първо място оглед на всички структури, които са потенциални източници на болка или други оплаквания. С това се и поставя възможно най-точната диагноза за момента, тъй като някои от структурите на рамото убягват дори на цялата тази плеяда от сложни високотехнологични изследвания, с които разполагаме. Тоест в този първи етап от артроскопията ние коригираме диагнозата, ако е необходимо, да уточняваме я и същевременно имаме възможността да приложим лечение на увредените структури. А при всеки един пациент ли трябва или има отделни показания, при които трябва да се прави? Вие споменахте, когато консервативното лечение вече не помага. Пристъпваме към артроскопията. Разбира се, че не при всеки пациент. Основно тръгваме от диагнозата. Както казахме, няма идеална операция. Има операция подходяща за този пациент. Но тя има голяма стойност при заболяването, свързане с износване или скъсване на вътреставни и околоставни структури. Това са едни от най-честите заболявания в 5-6 десетилетия от възрастта на човека. Обикновено се явяват свързване с износване или на този фон на сложна минимална травма, скъсване на ротаторния маншон. Това е една сухожилна топка около главата, която е центрира на правилното място и започва движенията, свързани с въртеливите движения или повдигане на ръката. При тези заболявания в момента е златен стандарт на лечение артроскопското. Артроскопското. Да, лечение свързано с зашиване на тези сухожилия, създаване на нормално пространство за тяхната работа и така нататък. Да. При да ви задам следващия въпрос, можем ли да кажем, че артроскопията винаги е успешна? Ви предлагам да видим рекламите по телевизия Черно море, ако обичате, колеги. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Вие ще видите изписани телефоните на вашия екран. Може да задавате въпроси към доктор Загоров. Загоров, да. А ние да продължим, доктор Загоров, дали са успешни артроскопиите на раменната става? Това е въпрос, който вълнува всеки един пациент, да, разбира се, който е представен пред избора дали да се подложи на това лечение. Разбира се, дали ще разбира бъде успешно, да. Като цяло артроскопската хирургия се характеризира с много висок процент на успеваемост, но трябва отново да уточним, че зависи от това от много фактори, като каква е диагнозата на заболяването, какви са особеностите на пациента, в какво състояние той, в каква фаза на заболяването той се явява пред нас. И така нататък. Така че отново акцентирам на това, че е важно да не се допуска забавяне на правилната диагноза, защото в такива ситуации се налага извършването на много по-голям по обем оперативно лечение с не до там голяма сигурност, гарантиран резултат. Иначе в последните години артроскопските операции на рамото се доказват все повече и повече като златен стандарт, т.е. те са изравнили резултата и дори вече го превъзхождат спрямо известните от преди това класически открити операции на раменната става. Така че, общо взето, да, успешни са в над 90-95% от случаите. Какво правим с останалите 5?
Останалите 5 или 10 обикновено са, да не попадаш, са пациенти с недостатъчно точно поставена диагноза при това, лекувани дълго, погрешен начин, т.е. при тях сме изправени в доста по-лоша стартова позиция и резултати. Тогава, разбира се, търпят компромис. Да, наистина. Тоест 5-10% не е много голям, между другото 90-95% това е успеваемост много добра. Разбира се, да. Наистина. Всъщност какво правите с тази артроскопия, когато я направите, когато огледате, какво всъщност опирате за местовете хрущяли? Възможностите са огромни. Искате ли да чуем зрител при да говорите? Разбира се. Ало, добър вечер. Добър вечер. Да, господине, слушай ви. Ами няколко думи за пексита. За какво? За плексит. Плексит. Да, това е благодаря ви. Друго Слеш. Популярно така наименование сред хората, както и периартрита. Чисто медицинско плексита означава възпаление на плексуса, който е целият сноп от нерви, преминаващ от шийния гръбнак към горния крайник. Обикновено хората не наричат с това наименование такъв тип заболяване, а болки около рамото или в горната част на гърба, които обикновено представляват така възпаление на залавните места на някои мускули, които поддържат стойката на лопатката и на раменния пояс. Това е отзад. Да, отзад точно възникват най-често следствие на неправилна стойка, неправилен начин на работа, обострят се от настинки, от простуда. Така че обикновено това наричат хората с наименованието плексит. Да, той се лекува предимно консервативно. Тук противовъзпалителното лечение, физиотерапевтичното лечение, бални лечение имат много добър ефект. Много добър ефект. Инжекции тук слагаме или? Много редки много случаи. Много редки случаи. Дълго ли е лечението? Знам, че боли, защото именно е боляло. Да, дълго е лечението и зависи от дисциплината и последователността на пациента, тъй като се налага обикновено той да възприеме някакъв тип двигателен или гимнастичен режим, който да осигури за дълъг период от време правилен стоеж на лопатките на раменния пояс. Това се постига с 3 пъти седмично, да речем, правене на упражнение и така нататък. Тоест, това е един навик, добър навик за дълъг период от време. Добре, хубаво. Надявам се господина да е доволен от отговора на доктор Загоров. Ние сега да кажем, так му почнахме да казваме за операциите, какво точно опирате при... Съвременните възможности на раменната артроскопска хирургия са огромни. Могат да се правят доста сложни реконструктивни интервенции, които доскоро се правиха само открито. По този начин може да възпрепятстваме, например, рецидивиращото изкълчване на раменната става, за което по-рано стана въпрос. Можем да зашием скъсаните сухожилия на споменате вече ротаторен маншон, което е много важно за функцията и за бъдещето на раменната става. Може да евакуираме свободни тела, да освободим ставната капсула, за да постигнем по-голям обем на движение. Общо взето, почти всичко вече може да се извършва артроскопски. Малко са показанията, в които артроскопията все още не може да покаже адекватни резултати. Да. А можем ли да кажем, че има вече достатъчно опит? Разбира се, това е един метод с, грубо казано, 20 годишна световна история. Е, да, тя винаги световната история малко предхожда нашата, да. Предхождат нашата, аз за това ви попитах. Това всичко се прави с пълна или смесна опойка, мисля, че... Обичайно е пълна опойка, като може след оперативно обезболяване да се приложи и местна опойка. И местна опойка. Добре, това е хубаво, което казахте. Бих искал да ви попитам колко бързо е възстановителния период. Но нека да чуем и следващия зрител. Добре. След това. Ало, добър вечер. Добър вечер. Да, госпожа. Искам да запитам как се лекува лека калцификация на сухожилия на рамо след претърпян спортна травма, която е лекувана с физиотерапия, кинезитерапия, но все пак се получиха едни леки калцификации. И ако не се лекуват, каква е прогнозата за в бъдеще? И също чухме за едно лечение от рода на, сега не знам точно името, но както се разбиват камъните в бъбреците. Това подходящо ли? И ако не се лекува, остави се така, става въпрос за млад човек, какво може да следва за в бъдеще? Благодаря. Моля. Да. Зрителката имаше предвид метод, който се нарича ортотрипсия. Наистина малко трудно за възпроизвеждане, но той спада към физиотерапевтичните методи.
Отлагането на калцификати в сухожилията на раменната става, в сухожилията на този ротаторен маншон е сравнително често явление, белег на износване, на дегенерация, възможно една травма да ускори този процес. Това е млад наш. Да, възможно е, затова казвам, че травмата е възможно да е провокирала или да ускори този процес. Това заболяване по принцип има склонността да се самоограничава само, т.е. може след известно време, след болкова фаза, обикновено с обострене на болката, организмът да всмуче, да резорбира този калцификат и той да изчезне. Т.е. това е благоприятният резултат, така, благоприятната еволюция на заболяването, но може да отнеме доста време. Разбира се, оплакванията през това време могат да бъдат облегчени от физиотерапия, както разбрах, са взели такива мерки, че съответният пациент е взел тези мерки. Трябва да се проследява калцификата, как прогресира, изчезва ли, нараства ли. Лошия вариант на еволюцията, ако калцификата нараства, освен че предизвиква болка, той иззема и субстанция от работещото сухожилие, така че в един момент може да се стигне до скъсване на това сухожилие. Но обикновено през това време има сигнализация от оплакванията, които карат пациента да потърси следваща помощ. А тук артроскопията може ли да се намеси или не? Да, естествено, че може. Ако калцификатът не претърпява спонтанна обратна еволюция, ние можем артроскопски да елиминираме този калцификат и ако на неговото място се оформи дефект в сухожилията, те се зашиват обратно към нормалното си залавно място, след което се възстановява функцията напълно или почти напълно, в зависимост от размера на калцификата. Добре, не дам се госпожата да е доволна. Почнахме за възстановяване да говорим. Хайде сега да тръгнем към възстановяването след артроскопия. Дълго ли е, късо ли е, колко време става? Зависи много от вида на конкретната интервенция, която сме извършили по артроскопски път на раменната става, както и от особености на пациента. При пациенти, които са в по-напреднала възраст, в по-увредено общо състояние, пушачи, например, възстановяването е по-бавно. Иначе възстановяването със сигурност е по-бързо, отколкото съответните аналогични открити операции, тъй като травмата, която нанасяме чрез операцията на тъканите, тук е минимална. Цялата интервенция се извършва през няколко минимални отвора, разреза на кожата, които са колкото върха на котре или молив, ако щете. Така че възстановяването сравнително бързо. Разбира се, ако се извършва някаква реконструкция, т.е. шеф на структури, тъй като зоната е много бедна на кръвоснабдяване и бавно зарастват сухожилия към кости, се налага обездвижване относително, разбира се, за срок от 3 до 6 седмици, които след това са последвани от доста дълъг срок на рехабилитация и физиотерапия. Отново акцентирам, това е не по-малко важно от оперативната намеса, така че в някои случаи възстановяването може да отнеме 3-4 месеца, но то в никакъв случай не е по-дълго, ако същото нещо се направи по открит начин. Напротив, съкращаваме голяма част от възстановяването за сметка на травмата, която нанасяме чрез операцията. Да, наистина, това е добре, което казахте. Аз имам един въпрос на зрител, който по електронната поща го зададе. Той питаше за изкуствената раменна става, какво представлява и дали се правят тези операции при нас. Да, те се извършват. Малко напреднахме във времето, между другото. Надявам се да свършим на време. Добре. Този тип операции се извършват, разбира се, в отделението по ортопедия на болница Света Марина. Изкуствената раменна става представлява една система от метални и пластмасови компоненти, чрез имплантирането на които се заместват само крайните триещи се части на естествената заболяла раменна става. Това се налага общо взето, когато имаме или много напреднало износване на триещи се повърхности на раменната става, което предизвиква болка и ограничени движения, или при някои много тежки счупвания на главата на раменната кост с раздробяване, където рискът от изпадане на главата в смърт поради липса на кръвоснабдяване е много голям. Биват различни видове тези стави, заместят се части от ставата или цялата става, в зависимост от заболяването, поради чието повод правим операцията. Добре, доктор Загоров, ние почти приключихме, малко така понапреднахме. Нещо от зимата наближава, да кажа нещо на нашите зрители. Сега ще започнат поледици. Знаете, те улиците добре се чистят в нашия град като че ли. Но все пак има проблеми, как да се предпазят по-възрастните хора особено. Виждаме, че фрактурите в този период са много чести.
неща с зимата зачастява определено травматизма. Най-вероятно срещите ни ще продължат още през този период, но мисля, че е подходящо в момента да дадете съвета на нашите зрители. С зимата зачастява травматизма на целия опорно-двигателен апарат, в това число и на раменната става. Страдат предимно възрастните хора. Тях мога да посъветвам да бъдат особено внимателни, да излизат в по-светлата част на деня, да подбират участъците, в които решават да предприемат дневната си разходка, защото при този тип травматизъм много често влиза в съображение оперативното лечение, което, за съжаление, и за български пациенти, както споменахме вече, е скъпо. Е скъпо, да. Пък като имаме предвид, че касата покрива като че ли всичко. Като че ли, за съжаление, за към момента Националната здравноосигурителна каса не заплаща скъпоструващите консумативи, които са много често използвани в раменната артроскопска хирургия. Без тях лечебната стойност на метода силно намалява. Не може да вършим нещата по правилата и на съвременната европейска и световна медицина, с която се мерим. По същия начин не се заплаща от здравната каса и никаква част от стоеността на изкуствените раменни стави, което е проблем за българските пациенти. А това е много сериозен проблем. Да, за разлика от коленните и тазобедрени стави, при които една част от стоеността се поема от здравноосигурителната каса. Аз се предавам, може би ще направим още предаване специално на тези изкуствени стави. Ние правихме мисличе на тазобедрените, на колените, на рамените, споменахте сега. Аз ви благодаря и се надявам да се видим отново. Зимата е дълга. Надявам се да бъдат случаите по-приятни и да имаме по-малко пациенти, така, които травматично болни, то повече възрастни хора. Уважаеми зрители, ние успяхме да разберем от доктора Загоров за болестите на раменната става. Разбрахме за метода, артроскопския метод, който се използва в клиниката, която ръководя. Наистина, това е предимство. Хубавото е, че все пак в нашия град има клиника, има отделение, където могат да се извършват и да се дава квалифицирана медицинска помощ. Следващия петък, уважаеми зрители, наш гост ще бъде доктор Румяна Радославова, кардиолог и началник отделение в клиника Кардиолайф. С доктор Радославова ще говорим за предсърдното мъждение, честотата, причините, диагностиката и поведението. Лека вечер, дами и господа, до другия петък, когато точно в 18, аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.